Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по българската национална телевизия. В близките часове и през нощта на много места в страната ще вали дъжд, по-интензивно в крайните и югоисточни райони, където е обявено предупреждение за значителни количества. След полунощ валежите ще отслабват. Ще духа умерен в източна България, временно силен северо-источен вятър, който до сутринта ще отслабне. Утре превалявания ще има само на отделни места, предимно слаби и главно преди обяд. Максималните температури ще бъдат в широки граници. От 6 градуса на североисток до 14 на юго-запад, в София около 9 градуса. И по Черноморието ще превалява все още главно преди обяд, когато ще продължи да духа умерен до силен северо-источен вятър с тенденция да отслабва. Вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. Облачно и мъгливо ще бъде в планините на места с слаби валежи от дъжд над около 1800 метра от сняг. Ще духа умерен след обяд силен западен вятър. Температурите по върховете ще са около нулата. Валежите и на Балканите отреща отслабват и спират, ще превалява все още главно в южната половина от полуострова. В петък у нас отново ще започнат валежи от дъжд, които ще продължат и в събота на места значителни по количество. С предстоящото застудяване още преди обяд в северо-западните райони до края на деня в Западна и Централна България, а през нощта срещу неделя и в източните райони дъждът ще премине в сняг. Ще се образува снежна покривка и в комбинация с силният северозападен вятър ще има условия за навявания. В неделя валежите ще спират. Това е прогнозата за времето. Приятна вечер!